по-близо. Какво носи на тата? Я виж, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Айде, Миши! Айде тук! Силно! Браво! Браво! Плесни на айде, пак! Тук си! Браво! Ще папаш? Айде тук! Браво! Вкусно ли, ма? Браво! Браво! Искате ли да папката? Айде, папка. Айде, папка. Топа само си бодва Я да пръст. мъжи на как Антония нослето. На цапи нос. Айде, На цапи мъжи носа нослето на Антония, нослето, мъжи.